Връщаме се отново в студиото на темите с експресни коментари за новината на деня. Оставката от парламента на председателя на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов, но оставането му в политиката като заместник председател на партията и председател на предизборния щаб на ГЕРБ. В студиото на гости ни са политолога Борислав Виларов и доцент Момчил Дойчев, преподавател в Нов български университет. Стигнахме до там какво се случва в десницата, но по-интересно е, според мен, сега да коментираме кой ще наследи доцент Дойчев като председател на парламентарната група на ГЕРБ в парламента, защото това ще е един знак как ще продължи да работи парламентарната група на партията. Защото знаем, че Цветанов беше една много влиятелна, авторитетна фигура. Да. Ами знаете ли, аз не бях се замислил за този въпрос, но в момента ми хрумна, че господин Главчев, ако бъде поставен начело на парламентарната група на ГЕРБ, мисля, че това ще бъде много интересен ход. Знаете, че той беше председател на парламента, беше, така да се каже, свален вследствие на този революционен плам на Корнелия Нинова. От тук нататък мисля, че има достатъчно други фактори, които биха показали, че примерно хора, които са свързани или са работили с господин Цветанов, защото той не е сам, очевидно, нали, те са в парламента, те биха поели неговите функции. Господин Иванов, как бихте прогнозирали да се развие не само кампанията за Европейски парламент, но и по-нататък политическия живот, защото този удар от страна, може да кажем, и противниците на управлението, все още да не ги квалифицираме дали са опозиция или от някъде друга, дали отвън, имаше всякакви теории за това, но дали ще се изостри до такава степен политически живот, да наблюдаваме постоянно нападки от двете страни и да се движим от скандал към скандал? Аз мисля, че ще се изострят и ще се движиме от скандал към скандал. През последните години кампаниите са еднозначни, че точно това показват. Между другото, това не е само в България, това и се случи в други демократични държави, където има свобода на медиите. Но това, което исках и да кажа преди малко, всъщност ГЕРБ имат възможността да използват много позитивно този апартамент гейт, защото ние виждаме през последните години, че Бойко Борисов, независимо от качествата, които притежава, провежда една много последователна политика на оттегляне на всички публични лица на ГЕРБ, които по някакъв начин са се замесили с някакви неща, които са незаконосъобразни или неморални. Докато в същото време, какво виждаме от другата страна, в БСП? Корнелия Нинова, след нейните приватизационни гафове и апартамент, закупен така доста изгодно, бих казал, председател на БСП. Елена Йончева. Елена Йончева, да, с нейните имоти над 2 милиона, повечето от които са закупени по времето, когато нейният бивш приятел е министър-председател на България. Там цялата схема с КТБ и с боса на тази фалирала банка. Секретара на БСП Кирил Добрев с неговите така митнически далавери от преди години и не само, бих казал, и много други лица, нали? Те продължават да си бъдат на същите постове, дори бих казал, че си лансират, защото виждаме, че много се настоява Елена Йончева да води листата за Европарламента, макар че няма никаква компетентност по тия проблеми, които ще се обсъждат в Европейския парламент, освен ако не ходи да прави някакви разследвания в Европейския парламент. От тук насетне може да говорим за едно вече видимо разделение в БСП, защото поставянето на госпожа Йончева начело на Европейската листа показва, че подкрепата за председателя на партията не е чак толкова голяма. Опозицията показва, че има сила.
И освен всичко друго, тук има едно разделение по уста БСП и партията на европейските социалисти в лицето на нейния председател Сергей Станишев. Прав ли съм в моите разсъждения, господин Дашев? Да, разбира се, че има такова нещо, защото наистина е много странно за това, че всъщност Българската социалистическа партия завива по един доста националистическо-консервативен наклон. Тя се болшевизира радикално чрез национализъм, а като се съединят национализъм и социализъм, знаем какво се получава. От друга страна имаме ПЕС, който е така общо взето една ляво-либерална социал-демократическа формация, която нищо общо няма с този всъщност крайно десен крен, който наблюдаваме в Българската социалистическа партия. Това, този модел на поведение, тази линия на поведение на БСП, очевидно виждаме, че възмущава не само предишните лидери на БСП, имам предвид не само Станишев, но и Миков, а и доста други, които се изказаха по въпроса, бивши депутати, като колегата Татяна Буруджиева и други, които очевидно не могат да приемат тази болшевизация вторична чрез нацификация на БСП, тъй като според тях, поне според мен, логиката е такава, че това отдалечаване на БСП реално от ПЕС може да доведе до последици, които са крайно нежелателни в смисъл такъв, че може да доведе до едно разединение. Въпреки, че в една комунистическа партия, нали, разединението става трудно. Проблема е именно там, че БСП така и не се реформира. Това е големия проблем, че тя не стана една социал-демократическа партия. Независимо от миналото си, да оставим миналото. Така или иначе, тя не успя по редица исторически причини, поради това, че винаги е обслужвала интересите на Москва, най-вече и това, каквото стане в Москва, ставаше и в БСП. И по тази причина те не могат да отстояват националните интереси на България в най-голяма степен. Аз искам да направим един мост, защото вие казвате, че следващите два месеца ще бъдат подчинени на именно на тези въпроси, кой ще вземе проевропейска позиция по различни проблеми. Един от тези проблеми, които сигурно ще се дискутират, е проблемът със сигурността. И тези дни ние ще отбележим 15 години от членството на България в НАТО. Господин Виларов, много хора в България обаче са подвластни на тази пропаганда, за която говори доцент Дойчев. Какво успяхме ние да направим за тези 15 години като членове на Алианса? Ами, за съжаление, твърде малко. Защото ние през тия 15 години нищо не направихме да инвестираме в сигурността, в промените, в превъоръжаване с западноевропейско и не само западноевропейско, атлантически технологии. И всъщност голяма част от висшите офицери в армията все още плащат дан на миналото. Ние виждаме дори... Те са с такова образование. Ние виждаме дори... дори състав да го сменим. Сегашният ни президент, който е имал специализация в щатите, че плаща дан на това минало и тези негови обвързаности. Но това не е само при него. За съжаление, това е с голяма част от висшите офицери. Оттам нататък... При положение, че непрекъснато се правят някакви промени и няма задълбочени реформи, идва едно правителство, прави опити за някакви реформи, идва следващо, което връща нещата в изходна позиция, няма и как и да се случи. На времето лидерът на БСП Жан Виденов се гордееше с това, че когато... правителството на СДС, първото правителство на СДС, министър-председател Филип Дмитров, се опитвало да прави някакви промени и конкретизира, нали, за конкретни реформи, които са направени. Неговата основна грижа като лидер на БСП е да се саботират тия реформи. Очевидно, че така едно общество не може да върви напред, защото тази политическа линия, тя продължава през цялото време. Това е не само в областта на сигурността, това да, е всички други сфери. Няма как да върви напред, това е и в сигурността. Тия хора
докато са там, те няма сериозно да позволят нещата да се променят. Доцент Дойчев, ако префразираме онази реплика, която преписват на цар Борис III, винаги с Германия, никога против Русия, сега винаги с НАТО, но никога против Русия, как можем да отговорим на тези виждания за сигурността, България като член на НАТО, но от друга страна пък президента Радев казва, че армията не може да изпълнява съвсем своите функции за запазване на нашия суверенитет. Вие на какво мнение сте по тези въпроси? Ами, позволете ми сега да говоря като член на ръководство на Атлантическия съвет на България. И първо искам да кажа, че Атлантическия съвет на България няма нищо общо с Атлантическия клуб. Ние смятаме, че действително България, макар и член на НАТО и на Европейския съюз, не си изпълнява достатъчно съюзническите задължения. Ние консумираме сигурност без да даваме необходимото за нашите съюзници. Струва ми се, че тази конференция, която проведохме в понеделник, като Атлантически съвет, за втори път правим такава конференция, на която водещи говорители бяха един заслужил евроатлантически президент Росен Плевнелиев, един заслужил евроатлантически премиер Иван Костов и един заслужил председател на Народното събрание, господин Александър Йорданов. Ние събрахме хора, които в демократичната общност имат своята тежест, макар някои да смятат, че те не могат да седнат на една маса. Седнаха. Ние за втори път ги събираме и показахме, че може да има евроатлантическо единство и че може България да провежда истинска евроатлантическа политика. По въпроса за това, че е казал или се приписва на цар Борис да е казал това нещо, аз се съмнявам той да го е казал. Той е достатъчно умен. Едва ли го е казал, но това е абсолютно погрешно. Не може, както каза и господин Росен Плевнелиев и Иван Костов потвърди, не може, когато Русия провежда хибридна война против нас, когато ни е обявила за враг, основен свой враг в своята военна доктрина, страните от НАТО са обявени за врагове, не може при тази ситуация ние да бъдем хем с НАТО, хем с Русия. И от тази гледна точка, за мен е много по-важно не тази история с апартаментите, а е много по-важно доколко нашите институции, нашите политици, нашите държавници ще се умеят да преодолеят този неутралистки комплекс. Тоест това, че ние водим на практика неутрална в интерес на Русия политика, а не в интерес на България, на Европейския съюз и на НАТО. Ние трябва да бъдем много по-активни членове и е много по-важно за мен е това, което са казали на господин Цветанов в Съединените щати, предполагам, нелеки неща са му казали, и това, което той ще промени в ГЕРБ, благодарение на това, което са му казали, защото това не се и съмняваме в интерес на България, се надявам все пак да се достигне до решение за бързо приемане и закупуване на самолетите F-16, които са най-доброто в момента, което можем да си позволим, и изобщо бързо преувържаване на българската армия по стандартите на НАТО. Благодаря ви за тези думи и от двамата, за тези експресни коментари. Ще продължим да следим как ще се развие политическата ситуация. Ще говорим, разбира се, и за 15-та годишнина от членството на България в Северно-Атлантическия пакт. Така завършва днешното издание на темите с гости господин Момчил Дойчев и Борислав Виларов. До чуване и до виждане до следващия път.